следващата дата, на която е отбелязан, е точния 21 януари. Само че една съвърнячка каза, бе, аз случи, Галя, и 25 и 26 януари ще тръгне ли при нашата отбелязан, този край няма. Този обичай ще тръгне на писалеци, преди да ни запеят своята песен. Обичайът представя момента, в който жените се извежи бабата на чешмата. Думите къщи и колее, вода да измие ръцете си, ще се събере жените, чието семейство е бъкувала или предстои да бъкува и ще я даря поиск, каквото има. Дали гъртъл, сапун, престилка, пешкир. След това бабата кара жените да се подредят, за да ги прекрати с тъмнян. За да са здрави, да са подобити, разбира се, тип хуру. Изиграва порок и тръгва си с селото да измие бабата, личицата на децата за здраве. Накрая, както на всеки наш хубав празник, се отива в дома на бабата, за да седнат всички около пълната трапеза. Баби ден, бисери! Историце! Кога ходиш в село да бабуваш, да си чиста и тъй както се плъзга сапунът, така да се плъзга децата. Брате, дай Боже, дай Боже, чу за Господа! Бабовичке! Бе! С бяла кърпа да си изтриваш ръцете, кога ги измиеш, да са сухи и чисти ръце да посрещнеш децата. Дай Боже, колкото си бабувала, още толкова да бабуваш! Бабовичке, ето и от мен една престилка, да се завържиш, защото и много студено. До вечер, като обиколим той село, нашата булка може да роди. Да си жива и здрава. Иди да си живи и здрави. Бабовичке, от мен е пък праз, да се направиш и на гореща. Праза на чурбичка. Че да загрееш, защото ти ходиш много из село да бабуваш и намръзваш. Да си жива и здрава дълги години и да ти живи и здрава. Да бабиш, да радеш на младите бурби. А пак от мене, бабовичке, то шир ширки. Ти слагаш на чурбики, че да си ги подготиш, че работата чака. Яма, я да изихай ми едно хоро. Чакайте, чакайте. Докато бабовичка не напрекади, никъде няма да ходиш. Хайде сега бабовичка да не прикадиш, да береке за здраве, против хурути. Здрави майки, здрави деца да родят. Все на нас трябва здрави и умни деца, за да прибъде България. Аха, най-мала, първо мене бабовичке!
Че бабата му до вечера колко път не я чака, колко бебе да трябва да укрепи. А те? Хайде сега. Мамито не бяла, доме га, доме не боли. Не найде ми бяла, доме моя, ме не права. Най-лов, най-лов, мани, момко, на мама го дадо. На мама го дадо, момко, сам да га го сложим. Нашите северняшки